И здравейте хора, днес ще снимаме на Майнкрафт. Но от много време исках да снимам Майнкрафт, просто няма време. И хора, изтрих си света, защото извън кадър, т.е. извън епизод, там ходех направих си мина и там реално, това ми е новия свет, обаче там реално в мината аз намерих диаманти, исках да ги изкопая, но просто едно зомби ме бутна в лавата и умрях. И си изгубих абсолютно всичко. И тук малко играх зад кадър. И сега реших да ви покажа как ще влизаме в мината. И ще взема малко вода за всеки случай, ако вляза в лава. Аз не знам само, че къде има вода. Ето тук. Окей. Изчакайте само малко да си направя звука, светлината и така. Така. What? Кол? На мен не ми трябва кол, защото аз пак извън епизод нафармих мега много кол и на този свет забравих да ви кажа, че за малко щях да умра 2 пъти. Единия път, когато трябваше да преспивам в баяма на вещиците, брат. Направих си къща, нали? На следващия ден, брат, чупя дървото да си го взема и до мене, разбираш ли, гръмва крипър. Плътно до мене, точно до мене и аз станах на 2 сърца. Пък вчера влязах в една мина, т.е. в една пещера влязах надолу, там намерих много айрон, също така и много скелети и зомбита. И горе като се върнах, имаше 2 зомбита и 1 скелет, аз нямах време да взема меча. И те ме оставиха 2 пъти на 2 сърца. И аз за малко щях да съм рип. Така. Сега ще видим на кое ниво съм. Ще си включа координатите. Така. Показване на координати. 41 ниво. Има да копаем. Има да копаем до 13 ниво. Има много. Има дърт. Значи наблизко има нещо. Имам опит в Майнкрафт. Знам, че... Окей, брат. В принцип, когато има дърт при мене, по-навътре или по-надолу има доста хубави руди. Брат, ти базикаш ли си? Брат, проблема е, че не си взех много факли. Пък имам и едно кол в мене. Не си взех никакви факли. Защо не си взех никакви факли, бе? Брат, трябваше да си направя още горе. Хора, ще се върна малко по-късно, като си направя факли. И трябва да свърша една работата, че
След около 1 час ще се върна. Айде, чао. За сега чао. Ще спра на пауза и после пак ще го върна. И ето ме, хора, връщам се. Трябваше да направим, да върша една работа. И така, направих 64 факли. Ако щете ме хейтете, просто когато още си нямах къща, фармих много кол, защото много ми трябваше за факли, защото влизах в мини. И затова така, това си го помислих за Айрън. Така. Така, хора, сега трябва да поровим още в мината. Просто ако намеря диаманти в този епизод, направо не знам. Ако намеря диаманти в този епизод, още 2 нива. Грейвъл. Сериозно ли ще попадна на Грейвъл? Брат. Ето. Така сега почваме на тук да копаем. Да търсим диаманти. Чакай. Да огледам. Добре, няма. Мога да продължам. И да, няма се връщам, защото си направих още една кирка. Само трябва да се я оставя тук. Така, продължаваме. Опс, за малко да... Така, айрън! Брат, не, че ми трябва айрън. Всъщност ще ми трябва айрън, защото... си изхъбих си абсолютно всички айрън. Окей, така се продължава с кирка. Така. Още айрън. И то доста. Окей, чакай. Първо ще проверя за лава. Така. Брат, колко много айрон. Братко мой. Това... Сега. Продължаваме. Така. Вече стигнахме до Редстоун. Окей. Редстоун. Така. Още. Окей. Много твърдиш, че се научил. И здравейте, хора, току-що намерих това нещо. И, брат, отидах нагоре и разбираш ли, намерих спаунер на зомбита. Но, вижте, тук, какво има? Тук е рай за нас. Сега ще ви покажа спаунера, при който аз едва не умрях, просто
избих всички зомбита. Обрах и двата честа. И таковах спаунера, за да не ме избият зомбитата. За да не се родят нови и да ме избият. И да ме убият, де. What? О, не. Айде, трябва да се спинава. Разбирате ли, хора? Просто... Изхъбих 2 айрон кирки. Да, 2 айрон кирки. И не намерих абсолютно нищо. Ами, време е да се връщаме. Само да видя на къде беше пътя. Опс, не беше на тук. Тук беше? Да. Брат, изчакай малко. Брат, аз откъде дойдох? Тук ли беше? Да, ето, тук. Сега нямам кирка. Лоша работа. Ще копам с меча. Ще копам камък с меча. Съжалявам, меч. Ще си отидеш днеска. Копане на камък. Айде. Тук забравих да ви кажа, че намерих ето това местенце и влязох. И затова сега затварям. И се връщам. Така, не знам какво съм правил, брат. Ето. Връщаме се. Само трябва да... И между другото, вече съм 17 левел. Не трябва да умирам, защото... И хора, да се връщаме към епизода. Направих си пак 64 факли. И намерих много ново място. И току-що слязох тук, но нямаше... Тук направих обсидиан. Но пак нямаше диаманти. Изтаковах цяла мина, цяла пещера току-що експорнах. Нищо нямаше, само злато намерих. О, лапис! Най-накрая нещо по-хубаво. О, даже още има. Добре, толкова. Пак е нещо. И... О, окей. Брат, трябва да намеря скоро диаманти, защото ще поводея. Това ще е за епизода, хора. Съжалявам по едно време, че се чу някакво влизане и това беше баба ми. Просто трябваше да си доуча там едни неща и бай-бай.